След категоричния си успех с 4 на 1 над бригада Димитровград, отбора на Арда излезе срещу Локомотив Пловдив. Този път обаче задачата на кърджалици не бе толкова лесна, а даже напротив. Срещата от междуобластния квалификационен етап от турнира за купата на БФС премина изцяло под диктовката на смърфовете. Юношите на Локомотив поведоха още в началото на срещата с попадението на Жан Себастиан Димитров. Последваха още две бързи попадения за пловдивчани, дело на Алекс Младенов и Аксел Велев. До почивката символичните гости вече водеха с 0 на 4. След паузата Локомотив наниза още 3 попадения за крайното 0 на 7. С успеха си пловдивчани се класираха за осми на финалите на турнира.